втората част. Какви са вариантите? Пред българския народ. Не говоря пред държавата, защото за мен държавата представлява българския народ. Какви са вариантите, които виждам аз в бъдеще? Това от вариантите, както вече ви споменах, не са желателни да се случва, защото това означава много българи да станат жертва на една клика, която, както вече обясних, за нея нашия живот е нищо. Нашия живот е някакъв буклук, който се търгува на така наречената сергия на демокрацията. Има по пътя, който е поела нашите елитни политици, в кавички. Не са нито елитни, нито политици, а още повече ние не сме унтерменшени за тях. Те какво целят? Не знам дали на някой преди много години, 10 близо, когато се направи първия опит Украйна да бъде вкарана в Евросъюза. Идеята на европейския елит, ако не се лъжа, и това даже изникна в стримлайн потока, информационния, идеята беше абсолютно всички маргинални групи да се отдели нещо като буферна зона и те да се пращат там. Разбирайте, хора, които не могат да допринесат с нищо за техния мултикулти глобализационен демократичен модел. Дали е било правилно като решение или не, не знам. Още повече, че в Европа тогава започваше неистово да навлизат всякакви хора под предлог, че бягат от война и така нататък. Но тогава за първи път някой там си направи извода, че с тези хора няма да влезат само образованите и квалифицирани инокултурни маси, ще влезат и такива, които, меко казвам, имат спорна морална основа, която би могла да се възприеме от европейското население. Това, разбира се, сега не се говори, защото, както обичам да обяснявам, синдрома на къста памет, пък и вече не е и политкоректно. По-жалкото е, че украинците не разбраха, т.е. някои от тях разбраха и решиха по-единично да бягат на някъде, разбирайте, към европейски страни, да се спасят кожата. Да не мислите, че на някому се мре заради изстъпленията на комедиен надрусан идиот, който някой им е спуснал от начало на държавата. На никой не му се мре, но проблемът е, че в Европа дойдоха крайно радикализирани националисти от Украйна. И ние като общество, ние трябваше да го приемем, да ги приемем. Тях, нали, те страдат от войната и така нататък. За мен е неприемливо човек, гражданин на дадена държава с толкова крайно националистическо излъчване, да не е готов да умре за държавата си. Нали, защото те, както казахме, слава Украина и така нататък. И те какво решат? Те бягат. Само по масата, която избяга от Украйна, вие можете да видите фактически несъгласието на тези хора с политиката, която се провежда от Киев. Тези хора разбраха, че ще бъдат жертвани. Те ще бъдат поставени на дръвника на американския национален интерес в Украйна. Какъвто и да е. Аз знам какъв е той. Разбира се, и доста аналитици започнаха вече да оговорят това нещо. Макар че на мен ми стана ясно още с Майдана. Защото, забележете, даже и Тръмп каза, главният опонент на щатите е Китай, с нарастващата икономическа доминация в света. За съжаление, Китай няма как да падне, ако не падне Русия. А и, както беше казал един шеф на British Petroleum 86-та година, проблема на тази държава е, че се намира върху техните ресурси. Техните, разбирайте, на British Petroleum, големите енергийни компании.
но главната цел е Китай. Нищо, че американците и повечето технологични компании направиха най-голямата грешка тогава, като изнесоха своето производство в Китай и те им връчиха тези технологии. Но те не си го задават този проблем. Никой човек не иска да признае грешката си, камо ли пък тези богоизбраните горе от златния половин милиард. И проблемът е, че те са с много объркана психическа структура, тези хора. Защото при тях, хайде, че липсва емпатия към ближния, окей, няма проблем. В смисъл разбираемо, че липсва, тъй като всичко е, как беше, имаше едно много хубаво лого към една игра, компютърна игра, която беше разпространена от Electronic Arts. Mercenary се казва тази, или наемници тази игра. И имаше една банкнота на $1, но не знам дали сте обръщали внимание, че отгоре има един хубав надпис In God we trust. Т.е. в Господ ние вярваме. Че и Господ един Господ знае. Но логото на тази игра беше същата $1 банкнотка. Вече аз даже не си правя труда и да разпознавам американските президенти, защото те за нас те няма значение за мене. Но отгоре пишеше In money we trust. Добре дошли в криворазбрания капитализъм. Който капитализъм има своята функция да променя значението на думите, защото този капитализъм дава власт. А властта има едно много хубаво качество. Тя коруптира. Ще го кажа по този начин. Не корумпира, а коруптира. И идва от английската дума corruption. Или, чакайте да се опитам да намеря най-ясния превод. Това е заразяване, обаче заразяване на душевно ниво. А не като infection, не като зараза биологична. Когато промените, говоря ги тези неща, защото искам просто да излезете на улицата и да погледнете съвременното общество в кавички в България какво е. Абсолютно също. Когато аз говоря за една малко утопична цел, какво трябва всъщност да стане? Каква държава ние трябва да живеем? Те ми казват, че съм луд. И когато аз поделя, че някой отгоре краде, което е видно, повечето хора ми казват, аз за самия ще крада. Това какво означава? Че ти не трябва да си там. Защото ти не можеш да крадеш от живота на другите хора. За сметка на твоя живот. Нямаш това право. Човешко право, преди всичко. Защото те казват, ние сме най-висшата форма, човечеството, на цвета, на Божието творение. Да ви кажа ли, че и животните не постъпват по този начин? Аз специално гледам. Виждал съм как куче, бездомно куче, остава храна на котка. Виждал съм това нещо. В момента това куче го гледам. Куче, на което мога да му извадиш залъка от устата, то няма да агресира. И вече започвам да си задавам въпроса, кои са по-човеци в смисъл на тази дума? Животните ли ние? Първият вариант е да ни вкарат в украинския сценарий, във война. И то, забележете, България им е нужна като стратегическа точка за натиск. Не случайно има бази и какво ли. Не, ресурсите са бонус, който ги има тук. И за някакъв ужас ние, българите, сме си основали държавата върху земя, която е богата на ресурси. Ужас за нас, защото това означава, че ние търпиме неглижирането на това. А когато те си отгледат, казвам те, върховната световна върхушка си отгледа прослойка продажни българи, това е просто част от плана, който се задейства. 30 и кусор години. Първо им се поставиха розовите очила, заговори им се за толерантност, макар че българите мисля, че сме доста толерантен народ, единствения, който живее с поробителите си. И се разбира. Изкараха ни расисти, всички помним мача с Англия. Макар че, да ви кажа, аз имах тук една много странна случка. Видях чернокош, младеж.
който говорех прекрасно. И момче, което вижте, разберете, за мен цвета на кожата няма никакво значение. Аз единственото, против което мога да кажа нещо лошо, ако техните идеали струват живота на моя народ. И тогава не само ще видите ярост в мене, а ще си платя за всеки един български погубен живот. Невинен. Но пък повярвайте ми, ако някой тръгне да батисва сегашните политици, даже би го поздравил. Защото политиката, много хора казват, че това е изкуството на лъжата, изкуството на възможността. Политиката върви ръка за ръка с дипломацията. И политик е не този, който води. Политик е този, който се грижи. И когато види, че опонента му има идея, която ще навреди на българския народ, на неговия народ, е да го откаже по цивилизован начин от тази му идея. Това е политиката. Всичко останало нещо, което ми се говорят, че това са политики, здравни политики, образователни и прочее. Вижте, това са инструменти. Здравеопазването, образованието са инструменти на една нация да съществува, една народност да съществува. С изграждане на морален, здрав физически и образователен компас. Това е. И целта на тези, по-специално образованието, е да възпита родолюбие и някакви морални ценности, с които ученика да може след време да бъде част от едно истинско общество, а не такова, каквото го виждаме сега. Защото в сегашната му форма обществото не е общество. Обществото е сбирщайн от поединично спасяващи се индивиди. Нищо повече. Втория сценарий. Гражданска война. Това е напълно възможен сценарий и то най-вече заради примитивната омраза, която българите изпитват помежду си. Само заради някакви политически, ще ги нарека, не са такива различия. Тези различия, разбира се, винаги имат личностна основа, на личностни отношения. Но какъв е проблемът там? Както казах, това е най-нежелания за мен изход. Гражданската война ще дадат жертви много невинна българска кръв. Говоря за тези, които спят по време на избори, но те излизат, за да защитават сигурно живота си, не знам. Или идеите на някакви му побъркани хора. Като накрая ние ще кажем, да, ето, ние се бориме за това да промениме всичко, да промениме начина си на живот и така нататък. И излизаме всички, бият ни като идиоти и това ни бият органи, на които ни им плащаме заплата. Някои от тях са ни роднини. Бият ни и ще правим гражданска война, гражданско неподчинение. Има резон до някъде, но ще ви кажа защо не е подходящо, освен това, че ще загинат много хора. Първото, което е, това нещо ще бъде яхнато от, да наречем, неподходящи хора. Защо са неподходящи? Ми направете си сметка в момента, ако се случи това нещо, кой има най-много изгода? Политическа изгода от това нещо. И предвид партийната организация, която този човек оглавява, ако погледнете психологическия му профил неравновесен, ще разберете, че просто ще дойде тогава, хипотетично, ще яхне тази гражданска война човек, който Хитлер и Сталин ще ни се сторят като, как да го обясна, преподаватели в неделно религиозно училище. Тоест, те ще ни се сторят пацифисти. Човек, който страшно много ненавижда инакомислието и е готов да убива не собственоръчно, защото душичката му не му стига за това нещо.
да унищожава човешки съдби, които не мислят като него. Диктатурата е демокрация в по-простен вид, в сегашното разбиране. Диктатура и демокрация са две различни страни на една и съща монета. В този им вид, държа да отбележа. Разбира се, ако целта на някои хора е тук да се намали драстично български етнос, по този начин могат да го постигнат. Но пак ви казвам, единствен печеливш ще бъде крайно неподходящ човек за това нещо. Третия вариант оставам на господин Марков, полковник Марков, да сети кой е. Този трети вариант би могъл да се развие в рамките на 48 часа, без да се пролее капка кръв. Пак казвам, не случайно му споменавам неговото име, той да се чувства напълно свободен да се свърже с мен и да ме обори. Аз знам много добре какъв е третия вариант. За съжаление, не случайно споменавам и господин Марков. Това е човек, който аз уважавам като анализ за национална сигурност и смятам, че този човек би бил полезен там, в тази сфера. Не като политик или като държавник. Нищо, че той познава до някъде държавния апарат и система как работят. Но даже имаше един въпрос в едно видео, което той беше участник в него, заедно с Ивелин Михайлов, нищо против човека нямам, и Майстор Камжалов, който аз уважавам неимоверно. И имаше един такъв въпрос. Бихте ли гласували за тези хора да управляват държавата? Аз гласувах не. И ще обясня защо. Аз смятам, че тези хора биха могли да допринесат за промяната на бъдещите идните поколения с опита си. Но докато те не ми изложат пълна програма на тази промяна, която трябва да се започне от близко бъдеще и да се гледа с перспектива 50 години напред, аз няма как да подкрепя нито един. Но, ако аз имам властта, повярвайте ми, бих паднал пред тях на колене, за да следват каузата и да ми помогнат. Както бих паднал на колене пред много други хора, за които съм се убедил, че това са доайени в тяхната област. Без да ме интересува какви са политическите им възгледи. Защото докато има партийно разделение, не случайно споменавам партийно разделение, защото думата партия има един много хубав корен, който се нарича part на английски. Част, отделна част. Докато има такова разделение, българският народ никога не може да бъде едно цяло и да отстоява своето бъдеще. Което може би идеята на някои световни кръгове за тук. Така както споменах за третия вариант. Третия вариант би могъл да дойде за 48 часа, без да се пролее капка кръв. Но след тези 48 часа, тези 86% нормални българи трябва да застанат зад хората, които го направят това нещо. И защо още не съм казал, не съм разпространил масово визията, която имам от близко бъдеще за далечно? Защото ме е страх от едно нещо, че може да бъде използвана тази визия. Някои хора наричат утопична, аз се наричам съвсем реална. И виждам през нея спасението на България. Защото някои хора могат да прегърнат тази визия, да я пропагандират, да вземат властта в тази страна и да излъжат народа. А това е последният ни шанс тази държава да продължи да съществува като държава, като етнос и като присъствие културно. Ако щете и морално на световната карта. Много бих се радвал, ако някой може в коментарите отдолу, бих искал координатите на някои хора, за да говоря с тях. За да се опитам да обясна моите възгледи пред тях, но преди това да ги преценя. Дали да ги погледна в очите и да знам дали може да им се вярва на тези хора.
Искам координатите на Николай Марков, на Григор Сарийски, на професор Иво Христов, на доцент Валентин Вацев. Моля ви, ще се опитам да напиша имейл на Евроком, тъй като те са им чести гости. Да ми дадат тези координати, за да се опитам да синтезирам връзка с тези хора. Разговор. Не искам да им губя много от времето, предполагам ще ми трябва около половин час разговор. По-отделно с тях. И за да ги запитам за някои неща. И да си направя преценката дали си струва аз като гор човек да падна на колене пред тях и да ги помоля да се съберат в екип и да се работи за тази държава. Също така Арангелов, знам, че ще гледаш това видео. Чух информация, че сте тръгнали да правите нова политическа формация. Братко, казвам ти като човек, който съдбата ни е свързана не само с това. Родени сме на един същи ден, с 1 година разлика. България не е страна, която по демократичен път може да излезе от сегашното си състояние. Трябва да се действа по друг начин. Предай поздрави на Ники Дранчев, когото аз уважавам. Радвам се, че Костадин най-накрая откри истинското си лице. За да разберете, че това е човек, който иска да води държавата, незнайно на къде. Българския народ, незнайно на къде. Но ще ти кажа пак едно нещо. Истинският държавник не води, той се грижи. Благодаря за вниманието.